Днеска ще правим такова клипче, как ми беше името. Шепнестото предизвикателство, което, ако не знаете как се прави, се слагат слушалки, пуска се на максимума музиката и другой трябва да ни каже изречение, което ние трябва да го послагаме без да си махаме слушалките. И нека да започваме. Първо тази до мене. Кажи си името ме. Аз се казвам Лучия и съм най-добрата и приятел. Сега всички гледат отстрани. Добро. Айда. Мама изля ли ги? Да. Само чакай се пусна музиката. Само да. Я пускай. Готово. Намайс ли? Давай. Малко само дам шутката. Аз обичам сладолед. Аз обичам говно. Аз обичам сладки. Не са. Що спира? Чакай. Аз Обичам судолет. Що спира, бе? Аз обичам сладолед. Повтори пак. Аз обичам сладолед. Какво става, бе? Аз обичам судолет. Да, Аха, да. окей. Давай. Отиваме на купон до сутринта. Отиваме на купон до сутринта. До суджука? До сушилката? Отиваме на купон до сутринта. Отиваме на купон до сутрин долу? Молоди, вътрешче. За песента на тоя. Отиваме на купон. Да. Отиваме на купон до сутринта. Отиваме на купон чак до сутрин тон. Отиваме на купон до сутринта. Отиваме на купон чак до сутринта. Сутринта. Сутринтон? Сега къса цялото изречение. Кажи цялото изречение. Отиваме на купон до сутринта. Не така? Да. Отиваме на купон чак до сутрин. До сутринта. Чак до сутринта. Отиваме на купон чак до сутринта. Том. Тя първият път го каза правилно. Как така? Добре, да. Добре, кажеш. Защо? И третото? Том. Не е ли сутринта? Аз не си така. Ама учи ти. Ти можеш да измислиш изречение. Сега третото. Ама нали каза, ти ще ги измислила? Давай, дай! Ау, става ми! Давай. Утре е зима, ще правя снежен човек. Утре е бима. Ще е бима, снежи. Утре е зима, ще правя снежен човек. Чакай. Утре е зима. Ще правя снежен човек. И ще направя снежен човек. Да. Така е ли? Да. Сега аз трябва да съм със слушалките. Само да се такова. Да. Да, сега Ти коя слушаш, бе? Ти коя слушаш? Ама коя слушаш? Чакай. Стъпка напред. Стъпка напред! Фащай и пускай. Така, чуваш ли нещо? Тук си го по-силно, ма! Чуваш ли нещо? Точно го. Добре, сега. Така. чакай. Изговаряй ги бавно. Хвани го телефона. Да.
Тази вечер ще ям пиле. Тази вечер ще ям пиле? Да. Пиле. Да се чува. Не си ги на такова и в ушите. Добре. Дръси ги. Давай. Хайде да казвай. Давай. Така. Вчера вечерта отидохме на София Ринг Мол и ми купиха рокля. Вчера... Отидохме на... Не. Вчера вечерта отидохме на София Ринг Мол и ми купиха рокля. Вчера вечерта на пазар. София Ринг Мол и ми Познай го. Ради! Там къде? Искам да си пия на вода. Айде, давай третото. Чакай да си пия на вода. Така, сега ще дам най-трудно. Слушаш ли ме? Слушаш ли ме? Чакаме на купа! Чакай сутринта! Стигаме на купа! На купа! Пак тя! Как да ти кажа? Отиваме на купон, чакай сутринта! Отиваме на купон, пак от тях. Тя пак на купон сутринта. Отиваме на купон. Вече не си съдържа. Сутринта. Как го познаме? Отиваме! Купон! Ще ти да ги познай! Меко секс. Познай ги! Искам аз сега! Искам аз! След малко аз. Добре, идвай тук. Аз кой? Айде, той края на клипа. Айде, чао!